Кой, купи ли се? Здравейте! Хайде, бе! Толкова голям. Аз някой се побира. Айде, Дейни. Айде, ба. Майничките били са. Кой? Майничките, как се казва? Двете малки са ли? Второ и да. Колко са тук, какво направи? Нищо е. Много ги помня аз, човек. Той е ясно, някакво спомня. Ай сега гледат бъбълни, че. Една в друга сега се запият. Сега гледат къща. Да. Добре, оселяха. Живи се. Ей, се провали като човек. Най-пети клас. Бях сигурен. Че ми падна батерията в носа, ма. Да. Аз клипой, човек. Половин час клипой, пратка. Да. Обаче е хубаво снима, бе, лаго виж. Най-вече видях, че... Що такова прави? Добре, като за нощно ключе, много се приближаваш по време, не? Да. Колко писала, бе? 1,3. Пък е хубаво, и снимката не е лоша. Да. Аре! Вариант си че някой се качи с хамбургер да скача. Не, няма го пусна, че. Ако го Някой пусна... качва ли се? Не. Ако го пусна, значи ако не го видя, късле ще го смачвам. Трябва малко по-строго с съобщи, че те са лигави повечето и...